Преслав Баруков, играч на матча, изключително драматична победа за Арда, две попадения за теб. Кажи ни как усети цялата тази емоция на терена. Значи, първо искам да благодаря на всички мои съотборници, на целия щаб, на Александър Тунчев, защото така минахме през много тежки моменти през целия сезон. Доста пъти бяхме ощетявани, много пъти играхме преди нашите директни съперници мачовете. И вече времето беше на наша страна, така че да получим и ние късмет и шанса да бъде на наша страна. Абсолютно заслужена победа, абсолютно доминиране пред целия матч върху Славия. Те само лежаха, бавеха, падаха и така съм щастлив, че шанса, спортната подготовка и въобще като цяло късмета днеска беше на наша страна. От докторът, през домакина, през дори през шофьора на автобуса, това е заслуга на целия клуб, защото тук се работи с един изключително висок професионализъм и през сезона просто малки неща и за купата, и за първенството, и за шестицата ни отбягнаха, за да сме на това място, където трябва да бъдем. Така че съм щастлив обаче във вторник или ако сряда не се лъжа ни предстои по-важен мач с Ботев Пловдив, още един финал и просто мога да сваля шапка на тези футболисти, защото вече от 4-5 мача ние играме всеки мач като финал. Хвърляне, битка и всеки остава телата и душата си на терена. Просто това мога да кажа. Спомена за трудните моменти. На два пъти се оказвахте изоставащи в резултата. Показахте характер обаче в последните минути колко важно бе да поведеш отбора по начина, по който го направи. Ами, вижте, пак казвам, всички сме допринесли за тази победа. И хората, които влязоха, и хората, които играха. Просто така се стана, че аз бях на точното място в точното време. Това беше абсолютно елементарна топка последната, така че днеска просто шанса ми се усмихна и късмета беше на моя страна. Във вторник ви предстои мач с Ботев Пловдив. Той се оказва още по-решаващ сега. Ако успеете да го спечелите, ще стигнете и до заветната цел. Ще направите ли това, което се изисква от вас? Да, и силно се надявам Ботев да не правят някакви изненади в техния състав, да си налагат български футболисти и юноши, защото така е по-хубаво да има футболисти от България, да се реализира националния отбор, защото така смятам, че ако и винаги трябва да се избира, трябва да се дава шанс на българите. От школата да се налагат, да се развиват, така че се надявам Ботев да даде шанс на техните юноши. Даже ги призовавам. Благодаря и успех. Мерси.